Темата е една, а пък въпросите са на 78 други теми. Това, което ние използваме най-много. Алтернатива на VIX. Но VIX е малко демоде. Това е много по-добро и много по-добре показва страха или липсата на страх. Данните, за да се изгради този surface, както на практика се нарича, а не черга, както аз го наричам, е взет от реалните стойности на опционния пазар директно. Тук няма хипотези, тук няма фьючерсен пазар. Това са опции, които се търгуват с цел хедж от големите банки и от хедж фондове. Този Surface на практика е изключително верен. Аз съм като в едно предаване. Ето затова това предаване е толкова добро. Чудесен въпрос. С Ники Кънчев. Те го и реализират. Бонус на сценаристите. Глобявам режисьора. Това е феноменално предаване. То става във време, като са в депресия, си го гледам да изляза от депресията. Това е чата, в който преди 10 години осъдиха купища банки в световен мащаб в Лондон и на Уол Стрит, който се договаряха курсове. Вече спряха, защото ги осъдиха много хора, някои хора бляха в затвора. Това е един феноменален чат. Ако аз в момента искам да напиша на Джими Даймънд, шефа на JP Morgan, мога да го направя в момента. Той е член на този чат и аз съм член на този чат, което не означава, че той ще ми отговори. Комуникацията с топа на света е директна. Майкъл Бъри, какво мисли утре дали пазарът ще продължи да пада? След като по никакъв друг начин не можеш да се свържиш с Майкъл Бъри, тук можеш да се свържиш. Той дори в момента е на линия онлайн. Може и да отговори, да. Няма да го дразним сега, точно в момента, защото пазара е нагоре, а пък той е шорт и предполагам, че му е трудно. Членовете на нашия клуб получават това, което получаваме ние. Цялата информация от терминала. Всичко, което поискате, най-голямата дълбочина. Все едно сме ние. Пускаме и ви го показваме и ви го тълкуваме. Казваме как ние вземаме решение въз основа на тази информация и защо.